Здравейте от Geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на италианския производител Eurolux. Това е иноксова кухненска мивка от серията Eurolux Laris 65. Мивката е с външни габарити 65 на 50 см и голямо хубаво корито с размер 40 на 40 см и малък отседник. Моделът се предлага в два варианта с познатото ни стандартно гладко иноксово покритие и с покритието наречено микролен. Сега ще доближим отблизо да видите как изглежда лененото покритие. Ако забелязвате, то стои така релефно. Има едни изпъкнатини по повърхността на умивалника, които придават матиран ефект на визията и са предназначени да предотвратяват оставането на пръстови отпечатъци, пръски от вода, доколкото е възможно естествено, и да спомагат за по-лесното почистване на умивалника. Сифонът на мивката е на FI90 и е съвместим с всички кухненски мелачки, предлагани на българския пазар. Мивката е обращаема и може да се избира от кой край да бъде поставено коритото и от кой край отседника, като отворът, който виждате в момента, който е направен за смесител, се прави допълнително в зависимост от това как ще бъде монтирана самата мивка и дали ще се ползва стояща кухненска батерия. Естествено, могат да бъдат разпробити и два отвора, така че освен смесителя да бъде поставен и дозатор за течен сапун, например. Към цената на умивалника са комплектовани и сифон в горна и долна част, валвида към преливника, който виждате тук в коритото, щипки и уплътнение, и не се налага да се закупува нищо допълнително за монтажа или експлоатацията на изделието. Коритото е с хубава дълбочина на 19 см, което прави тази мивка често предпочитан избор от потребителите. Отседника е с хубав изчистен семпъл дизайн. Като цяло мивката спестява доста пространство на кухненския плот, а в същото време коритото е с много голяма функционалност, изключително удобно. А същевременно имате и малко плоче, което може да бъде ползвано по предназначение. За повече информация и възможности за избор посетете geraka.com.